Един вкус. Коментарове за контролната съм. Много добра игра. Аз съм много доволен от всичките наши играчи, които влязаха в игра и които взеха участие. Видяхте, че доста хора не взеха участие от основни или така важни наши играчи. Данчо Христов заболяване. Пламен Николов има стар проблем все още. Горан Галешич има проблем също здравословен. Няма ги Тързиев и Гамаков са в националния отбор и Идрянов. Няма ги малките, които са в юношки национален отбор. Сигурно пропускам и някои още от важните играчи, но така или иначе тези, които играха, наистина направиха един добър матч. Направиха особено първите 50-60 минути много силни атаки, много, много интересни. Вложиха се, играха на едно добро ниво, защото един добър противник. Аз сега, че този противник е добър противник. Така той изглеждаше по-слабичък на фона на нашата игра, само на това, че е нашия отбор игра. Аз твърда, че този е добър отбор и има потенциал много. Видяхте, че накрая влязаха 4-5 много малки момчета, като и Смет, като Кристиан, като Емо. Това са все млади момчета, които тази седмица и миналата тренират с нас. И всяка една пауза, когато имаме така възможност да ги вземе да тренират с нас, им даваме възможност да поиграят. Те продължават да се готвят и с нас. Ще си играят и финските отбори. Надявам се, че старанието, което влагат в отборите си, има възможност да го покажете тук в мъжки отбор. Дали е рано или не, не знам. Но въпрос, че те се старат и съм доволен от тяхното представяне. Пак казвам, мисля, че стана много полезна, много полезна за нашия отбор. Контрола, влязаха и хора с малко нарушен ритъм на игра, като Заков, който игра цял матч, видяхте. Ванката след колко последните 1-2 матч игра по-малко, също игра добре. Лъчо Ботанов не игра в ОВЕ, също Момчу. Също има нужда от игрови опит, игрово време, просто по-малко играл. Затова така или иначе единствените хора, за които видяхте, че дахме почивка едно по време на Мариан Огнянов. Така беше предварително пълно. Не исках да дам и почивка и на Инес и на Росен Колев, но възможност нямаше по проста причина, че Терзиев го няма. Малките са все още него. Той видях такъв голям човек, който е взел противник и отбор. Трудно нашите малки момчета, нали, ние трябва да правим така, че да пазим и техното самочувствие и техните така, по-нататъчни заложби за развитие. Предстои матч с Левски. Ще успеят ли голяма част от тези контузни футболисти да се възстановят? Ами аз мисля, че понеделник почти всички са готови. Съмнение има за Галешич, който резонанс показва, че има някаква част на менискус от Жерпена. Докторите са казали, че в понеделник стане ясно. Или ще е готов и ще продължи така и ще прави операция след края на сезона. Или евентуалното му оперативно лечение ще би скарал да отстроя до края на сезона. Алекс Колев също имаме така добри новини, че в понеделник може да се включи с групата. За сега е 70-30 да се включи. Дали ще е готов за матч с Левски, не знам, но при всяко положение тия предварителни така анонси, че почти сигурно сезона свършва, не са верни. Аз мисля, че ако пропусне матч с Левски, най-много до следващия ще е готов. Пламен Николов почти сигурно той е понеделник ще мине. Така че Данчо Христов ще е готов понеделник. При него е вирус с температура. Значи аз днеска видях едно. Ще ми добри футболисти, които групата ни не е от 11 човек. Групата ни е от 17. Вече твърдо мога да кажа, че 17-18 добри равностойни играчи, които когато получава шанс, днес имаше хора, които получиха шанс, използваха го добре и ми дават самочувствие, че и във важните моменти мога да ги ползваме и аз не се страхувам. След днешната контрола намерихте ли някои слабости на Ботев, които трябва да си изчистят? Слабости ние си ги имаме, аз си ги знаем слабостите. Няма мнение. Значи аз съм твърдо убеден, че Реал Мадрид са отбор, който всеки ден трябва да работи, за да се усъвършенства. Нашият отбор е много далеч от класата, примерно на такива отбори, които споменах, но много имаме да работим, много имаме да усъвършенстваме, много имаме да напредваме. Но аз мисля, че пътя, по който вървим, е положителен и определено голямото ми така спокойствие и самочувствие идва, че до края на сезона има 4 мача за паренството, плюс един за купата 5, които ще са една такива добри терени. Трите домакинства, плюс гостуването на Славия и на Лудогорец са такива терени добри. Няма да играем в нивите, както се налагаше. Явно нашите проблеми, по-големите и тежките ни проблеми са, когато в нивите се отиде на война и на битка.
по проста причина, че футбол е по-ниско качество на такива терени. На този добър терен днес видяхте. Аз лично съм очарован от поведението на отбора в първите 60-70 минути. Оценката ви за младите играчи? Всичките се стараят. Им желая да продължават така да се трудят и да чакат своя шанс. Всичките ще им даваме шанс. Доволен съм.